Абсолютен звяр. След 2-3 години вече не се кара. Това момче тръгва много запазен, просто козметично иска барване. Много е солиден. 3.6 мотор. Всичко му е обслужено, но не се кара, тъй че пак трябва да се сменят масла, нова батерия, нова водна помпа. Работи супер. Ягуар просто желязно. Всичко му работи. Стъкла, гледала. Всичко. О, козметично е зле. За някой ентусиаст идеално. С 4 ключа резервни, пълна сервизна история от първия собственик, когато я закупува, до мен, който аз съм втори. На 36 000 мили. С екстрата люк. Всичко си му работи. Така. Ево седалки, всички екстра за модела. Без катализаторите, тъй че 226 или 236 коня, съм сигурен точно, но повечето не е. И вървеше яко, докато си го карах, но сега не е карал отдавна и тъй че ще трябва малко разработване. Нова бензинова помпа, нови спирачни дискове и накладки, но седяло е, трябва да се окарат малко. Има ръжди, но повърхностни. Най-лошата е тука. Но имам резервния панел. Тук трябва да се срежи този, да се смени, да се сложи този и работата е готова.